уважаеми приятели! Втората дама днеска тука! На картинг писта Виница! БМВ 36, 2800 кубически сантиметра! Стандартите 193 коня! С номер 48! Ина Пенчева! Ох! Да, как се чу? Ами много добре. На собствен терен, пред собствена публика? Нека партизена. Що? Ей, как да що? Що? Нека да кажете! Е, що? Да. Ина Пенчева! Обаче ще гледаш при мене. 21-ва. Аплодисменти за Ина! 55,28 точки! Мисля, той при мен е готино горе. Но тя ще гледа.